Днеска е 31 октомври, аз се прибирам, т.е. вече почти съм се прибрал, фабриката е на около 3-4 км от тук, от селцето. Разкачам ремаркето, оставям лекача и вземам си колата и към къщи. Та, директно на въпроса, този клип го снимам единствено и само заради групата, която е създал Спасимир във Facebook. Лекове, лекове, дейвай системка, мръсна каре, бе, що е отпред от ляло, каре и сири това. Е, това е едно от, между другото, мръсничките неща на тази система на Мерцедес. Значи това е отврат. Аз, понеже имам 3 км от там и не го изключвам. Винаги го изключвам, той е сензор за дистанция. Само че да не се отклонявам. Ето, винаги има нещо, което да ме отклони. Този клип, повтарям, е специално заради групата, която създаде Спасимир във Facebook в понеделник. А този клип ще го кача още днес, като се прибера, или ранния след обяд, или до вечера. От уния дни във вторник вечерта още снимах, не се получи, аз бях изморен, беше късно през нощта. Вчера в сряда снимах, клипа стана достатъчно дълъг и опитах да го кача вчера през деня. И снощи опитах да го кача и нищо не се получи. Поради простата причина, че явно интернета ми закачва, не е калпав. Аз имам достатъчно много интернет във Франция с френската карта, но по отношение на гледане, на сваляне, както е модерно се казва на English download, по отношение на upload, мукавей, жезела на мукавей. И не се получи нищо, 11 минути, върти и качва, и върти и качва, и не става. И с това се отказах и днес реших да съм абсолютно конкретен и да се опитам да не разводнявам. Спасимир ми писа в неделя, ако не бъркам, прати ми клипа, който е снимал тръгвайки си от работа, с идеята, която има за Фейсбук. Може и събота да е било, тук вече просто го казваме и така по спомени. Аз му казах, че нямам нищо напротив, всъщност според мен идеята е достатъчно добра. Тези, които знаете вече за групата и сте членове на групата, имате на представа за какво става въпрос. Тая група не е единствената, такива като нея има страшно много. В смисъл такъв никой не открива топлата вода. Различното, което в случая е, че всеки може да бъде член на тая група, по отношение на шофируака става въпрос. Не че други, които се интересуват от пеперуди или от мед, не могат да станат членове на тая група, напротив, всеки е добре дошъл. Но единствената разлика е, че всеки може да си задава въпроса, без да се притеснява, че някой специалист, философ, професор ще го накара да се чувства кофти или тапак, защото, видите ли, въпросът му бил глупав. По форумите, по групите е пълно с такива специалисти и това всъщност е идеята на Спасимир, да няма такива изцепки там. Имате въпрос, питате. Без значение какъв е въпросът. Смислен, безсмислен, за някой глупов, за други умен и така нататък. Една малка скоба отварям. Имайте напред, че абсолютно всички шофьори са изключителни професори. Нали, мен също ме слагат за такъв, за философ. Това си е тяхна работа. Всички шофьори са изключително професори. Ако някой се опита да зададе въпрос, да попита, да се поинтересува, направо му разказват играта. Тук целта е точно обратната. Когато някой попита, да се намери кой да му отговори. Та, Спасимир ми прати линк от клипчето. Попитаме какво мисля, попитаме дали искам да се включа. Аз му казах, че идеята му е добра, но да има на предвид, че пътя към ада е постлан с добри намерения. Тоест, ще има навлици, идиоти, хора, чиято единствена цел от събуждането до лягането им е да вгорчават живота на другите. И ако Спасимир се наеме с тази задача, а той вече се наел и е направил групата, трябва да има изключително железни нерви и невероятна воля да отстранява такива индивиди, да им трие коментарите, да ги блокира и така нататък, защото те ще правят страшен спам, както е модерно да се казва. Другото, което е много по-важно от всичкото, което казах до тук, защото още в началото трябва да е ясно, картите са открити. Аз съм си деактивирал преди около месец и половина, може би, или един месец, там 4, 5 или 6 седмици профил във Facebook. Аз имам своите причини. Някой, ако се интересува, ще му обясня за какво става въпрос, но това не касае под никаква форма групата. Така съм преценил, така съм го направил. И на практика, когато се подсъпирам и попита дали искам да се включа,
А единственият начин беше да си активирам на ново профила или да създам друг. Аз прецених, че не искам да го активирам и съм направил друг профил. Тоест, v.Nikolov е моя друг профил. Аз стоя зад него. Тук няма никакво желание за криене, за тайно наблюдение или там, както е модерно се казва, за тролстване. Не, аз стоя зад този профил. Профила няма никакви приятелства, никакви качени снимки, никакви коментари, нищо. Поради простата причина, че профилът е създаден, ако не бъркам, понеделник вечерта ли го направих, вторник ли го направих през деня, нещо от този сорт беше. Тоест, моя основен профил е деактивиран и вие дори да опитате да търсите, има хора, които не познават в групата, тоест във Фейсбука са ми приятели, така да се каже. Ако опитате да ме търсят чрез стария ми профил, чрез Весели Николов, със сигурност няма да ме намерят. Пак повтарям, профилът е деактивиран. Новия профил v.Nikolov е създаден единствено и само заради групата. Какво ще се случи с тая група? Дали ще продължи да съществува? Колко ще съществува? Дали аз ще остана в нея? Дали ще бъда, продължавам да бъда администратор? Това са съвсем отделни въпроси и са предмет на, на съдбата, така да се каже. Не касаят под никаква форма създаването на този профил. Пак повтарям, той е създаден само с една единствена цел. Да подпомогна най-малкото морално с Пацимир. Като... Само секунда, няма колезачи. Като участвам и аз там. Тоест, той физически не е в състояние да види и да разбере какво се случва в тая група. Там е и Орлин. Някой го познава от Орлин, някой не го познава. Орлин е братовчет на Спасимир. Работят и живеят в Англия. Дали са заедно в един град или не, тук вече не знам, не мога да кажа. Те ще сами ще си кажат. И аз съм третия поканен от Спасимир. Групата е изключително и само дело на Спасимир. Аз помагам с единствено и само доброто намерение да се получи нещо хубаво и полезно за останалите. Ако стане, стане. Ако не стане, значи така било описано. Но е важно още от самото начало да бъдат свалени картите, да са открити, да се вижда всичко на масата. Да и да се знае, че аз стоя зад профила v.Nikolov. Това е общо взето всичко, което исках да кажа. Ей, отсреща Затре Маркето портала. И е време да спирам видеото, защото вътре не е добре да се снима и някой, ако разбере по някаква причина, че съм снимал, няма после да му хареса.